Штик нема, они пржоли ядат рано на сабар. Една марула на еден ден. Толку ни е спечалено и толку смееме да изедеме. Саках да ти кажам. Нема ти шо мене да ми кажеш. Откажувана фајда нема. Ви, не знам дали ќе ја одмахи тоа. Тома. Вечер, доваѓа Зоран. Зоран, ти шо? Za taj Đord, a? Čarbo? Đord. Aha. Stavio si u džebo celo milionče. Vi ne znate za drug mu obet, osvijem za kražbi, a? A za što drugo da govorim, a? Koje vreme je sega, a? Tva je trgovski grad. Ne li gledeš deka site dukjane sa zatvoreni? Na sekade bilansi se vrša. Sega na sekoj mu gore pod gazo. A za što da mu gore? Се отчетуват луѓето, сметките си ги прават. Сега се излегува на видело. Дали е некој чист, добар или лош? Много те разберах. Шо значи да си чист? Това значи и волкот да е сит, и козите да се брои. На брои. Да бидеш чист за себе и за другите. Защо да бидеш добар за себе, значи да си лош. За себе. Бидејќи треба да бидеш чист за комшијата, а за себе добар. Најлошо ко си унатре, у гјоле. Во дјумот. У гјоле, бе. Кога си лош, не чиниш ни за себе, ни за другите. Това се разни лекошии, кои однапред не си ја знаат сметката. Па се плашат некој да не им крал или комисијата да не направила грешка. А сел търговците, однапред си ја знаат сметката. Прво го просејуват житото, а после плевата на државата. А зрното за себе. Разберали се, а? Е, бави, еба, јарамиите. Чуја ли го, а? И шо рече, тој Джоре милионче, а? Да. Да не претера? Кој е, бе, јас? Ала ако не е така, гол ки играм сред пазаро. Дјупската музика има да свира, јас ки играм гол како од мајка роден. Копиле, брашко, вели дека имал милион велесија, ги има преку два. Но да не му излезаше сметката, поинако ќе пееше. Ја мајстор, а не да краде на ситно, на паланца и да се е бава со стари цени. Море и со них очите си извади. Слуши, ќе си однесе дома дестина шпорина. А дојде новата цена, од дома си ги продава. Мишториите со комбина идат и до земјата му се кланят, зашто ги нема. Секој од нив без плата ви работа, бе. А да му го земеш раководителското место. Ке се дам лоса, животот не си го сакам. Брз платата, уште две-три. А, зете! А, бе, дедо, бе. Чо? Ако търговец нема да дръпне, кой ки дръпне, бе? Белким за джабе плата ки работен. Защо се правиш ти таков чуден човек, бе? Защо говориш у ветър? Тебе ли да те учам, бе, дедо? Тебе ли да те учам, а? Играе ли? Е, а тай Арлам Жлепков имал 500-ни. Унатре бил со 500-ни. Пет години не му чинат. Така му треба колока, как магаре. Оре, не пие, бе. Как не пие, бе? Не пие. Как не пие? Да не грешиме душа, не пие. Ама јабе. Јабе, се што ќе види, сака отзади да му излезе. Е, шо? Ке го даат ли на суда? Абе, нека плати и квит работа. Браво, бе, дедо. Нека плати и квит работа. Ашко сум, бе, дедо. Браво говориш, бе, дедо. Слушайте, бе. Шо се однесува до мене, јас за таа работа имам друго мислење. Јај го мојто мислење. Кажи. За сите апашишта има само еден лек. Како? Бесилка, пред одборо. И јас сум за... Бесилка? Бесилка, Мишо. Банчо, дај две мастики и меса. Три. Верче. Да. А тај Арнаудо, как му беше името? Шо, бе? Тај горе, е.
Сам се обесил. А украделя му дока, но не можел да докаже. Така, така. Чуял съм за него и мал пълна изба с вино. Е. По всекой ручок Манко пиял по една цела миса. Е. Ги насеча ябълки от чашта. Е. Да не го утрати и гостира после това. Мамето не го. Така му се има? А кай, она Милето. Кой? Миле, бе. А, това горе. Нашле ни повече, ни по-малко, тук 12 милиончи. Голема пара. Да. Па го притиснали. Те како? Те защо? Те каде се? А той да го видиш. Извадил от вречата две, от визбата две-три вречи с оливчини от спортска прогноза. И им ги фърлил пред нозете на власт. От държавата им рекол, за държавата. А ако сакате сега, обесете ме пред народният отбор. Бре. Го знам, момчето. От честно по-честно. На мома не се дава. Дедо. Шо? Ти играш или не играш, бе? Как шо гледам, денеска на тебе ич не те доигрене. Ако е така, гарастура партия. Шо губате, не сакате да играте, гарастура готово. Шо губате, всеки пак не сакате да играте. Епа не бива така. Да знаете, няма век играме. Е, знаете ли шо си мислим? Шо мислиш, бе, дедо? Си мислям, шо ке стане, ако наеднъч дуйне еден топъл ветър така откъй Смърдеж планина. Шо мислите, ако почне тая снего наеднъч да се топе, има поплава да стане, целото поле ке пливне, а? Е, знаеш шо ке стане? Шо? Ки се отдават селяците. Ай! Море! И на бежанците ке им треба коработ на дедо Ное. Не се закачвай сега, гледай се работа, нашите газове нема да останат суви, е? Що си мислите, ако почне тай с него наеднъж да се топе, а? Тя напъне ли аптеката с песок и камен, а? И магазино на Македония с усесмоко. Е, да, така, барам куртул от него ке биде, шо? Буар... Ова власт не е власт, бе. Защо? Абе, треба да нареди сите покриви на куките да се изчистат. Сите парапети да се разгледат и сите солиндари да се растурат, за да може водата слободно да си тече. Инако, секоя втора куќа ќе падне. Слушай, бе, ти, ай да махне. На кој мод до пагяне, нека пагя. А на кој мод до играене, нека игра. Ајде, играйте, пак ја растура партията. Ајде. Само губиш. Кюбците се най-насубо. Слушай, бе, ти. Шо? А ти шо майка тераше да следваш долу у поето да ми правиш баши и пишкарници, а? Слушай, Врешко. Кажа. Я, сега ти кажа. И кланицата нема ано да ти помине. Сите бишки има да ти се удават една по една наред, до една. Да не ги изколяваме. Еле, полека. Шо слушам? Почтата, телеграми веки не примала, а? Сите телеве ви били изкинати. Как ги примате тие телеграми там, бе? Да, бе, ти телеве, шо ги гледаш по пътища, ти не са телеве, ти са обични електрични жици, шо си издават от бандера до бандера. Да убият некого, нели? За това нек му водат сметка ти от електричното. Шо съм аз тук виновен? Шо? Абе... Ай! Арна компания. За тебе, Ванчо, нема зима. И ту пузарки да кацат, ракията не са за ледо. Георгиш, си ме завтил место. Седи, Илю. Хвала. Без това аз останам, не можам да и търпам тие барборкоци, защото да цел дан си ме прави право. Ванчо, донеси три ракии. За мене не ракии. Що ки пиеш? Донесе една вода. Едначки влеш у кавенето и вода. Най-сладка ме е водата. И да за пари, пак вода ке нарача. А плюс, без пари е. Шо? Да не се найде увредан? Ке прекопцем от такви джимри. А от такви трошка джи, голема еднина не чека. Абе ти знаеш ли дека сътото ваше го ядаме и пиеме не е наше? Тук е земено на сая. Само еден ден да нафатат за врат и да ни кажат, върнете ги дуговето. Готови сме, за сол пари ке нем. Я, на друг ти има, бе ти разкажувай му ги. Зар аз не гледам како народу жубна. Секој трет се готве къща да прави. Ага, ке права, ама кога ке чукне барабан. Кога ке викне барабанджието, ти дойде последниот саа, дека мора се да се враќа. Тогай
Укръпъката няма бръза. Деки се скрижва, как се появя ламията. Си имал ли ти работа с капитал? И душчики те вземе банкар. От он се знае сметка. Вота се до гущики те държа. Цел век за исто да ръмваш. Вместо да си работаме, изпечаляме, и ушпараме, и по-скромно да си живееме, како от време ще останало, ние с усмокове се разправа. Абе, не ли гледаш дека изгради дуйната, бе? Дека се изграби, дека почтен човек не може да сретнеш. Не, са го кашка. Ама е те го кашка. И кога краате, не краате како човече, бе. Ами, како айбане. Мене всекой у Югославия ме зна и не може да помисля да ме черпя с нещо. А камо ли да ме вода у мотел, да ми дава ручок или вечера? По три певачки на една чипе. А они, чикитом, чикитом, чинаш на татко им сирмията. До вчерашни бушникаре виски пият и скаралат. О, ма кога ке тумнете! Ке се чудете, що Алвес не дело. А они не, како пуйки се чудат и гледат така на сила. Пит, апове за апетит. Само що повеќе да изедат, що по-голема щета да направят. Или одат у нужнико, блюват како магарина. Си бутат пръстите у уста, за да можат пак да лапат. Абе, си имал ли ти работа с наш човек, бе? А? Дуйната ке изеде, дуйната! Стояне. Шо? Сакав да ти кажам. Нема! Нема ти шо да ми кажеш. Тая ви стига. Едно спечали, седом изеди, шест недостигат. А ти ни едно не спечалиш. Яс, станам. Саках нещо да го питам. Па, защо не го праша? Не знам, забравих. Седи де, не се секире. Ке читнеш ли още една? Само да не те навреда. Не знам, дали чия вечер... Ванчо, дай две дупли. Верче. Да. Отдавна... Е, немало таков снег, всеко години не паѓаат такви снегове. Таков снег не сме видели още от времето, където е денешното. Чудно патище да не е завеени. Ти викаш, имаш дрва. Какви дрва, бе? Загреене. Имам. Колко залег имам. А аз не имам нищо. Без дрва съм, ами доваѓа и сино студенто. Нема да лош да ми даваш така некои дървце да чалам назаем. А, така, значи. Лева рака, десен джеп. И да имам, не ти давам, бе. Не съм аз такова, бе. Що взимам, вракям, пит, кой сакаш. Пощено вракям, било дърва, било стока, било пари. Опа, и пари, и парички сакаш, и това ти се сонува. Сино ми доваѓа. Ти остана 20 дена, на мен не ми трябват много 20 лидарки. Така, значи. Така. Немаш нищо? Не. Лажеш, лажеш, а за локање? А, шо имах, изпиях, сега не пием повеќе. Само по цел ден седам и размислям, ак ма часта, некои му разкажам приказкият как на тебе. Ами, оти тогаш ја остави държавната служба, а? Оти им ги сечеш ушите, а, како на врешкот. Оти не си по-питом малко. Слушай, бе, Петре, брат, ай, остай ме на рад. Шо ме изпитуваш, бе? Да не си шпион или царота наместил да водаш сметка за човеците и за другите шееве. Так как-то защо? Ак сакаш да ми даваш назаем, арно. Ак не сакаш, парно. И у Бугарско дава кредите назаем. Ен ден наминах у банката и Мирчи Дебеко и вика, Ильо, взем с кредит, че само майката. Не пост да се кажеш на себе. Скоро падна Бугарто, кой шо зама, му остана. Завракяно, кой ти пита, бе? Ама се е до времето. Преку нък човек пагаш и за един ден чорбажи и стануваш. Ама кой ми на мене крив, ко всек път бегах от държавата, па каква било да било. Било наша, било ямбанджийска.
било арна, било лошо. Шо бе, нели имах дукян? И шо ми го шприту са? Са, мер на държавни ясли да ми знае колко ми файки за нато, за доктор и за пензия да работам, сака. А, сонивите и словците прокоп са. Са, са, не с на цена, ма кой знае? Може ден човеста ке са свеста, чо ги ране. О, барамочите да не ми гледат. Нема ли па да пукне пролета? Нема ли земната да замириси, ягнините па да почва да блеят? Нема ли да мине една чита карландска зима? А колкава камата даваш, Илю? Стопусто. Дай ми 20 добиш 40, това с писма на гранция. А ако пак найде некоя пуста година какова, како тогаш ке вратиш? Вошките да не си ги продадеш? Аби имаш писмено, можеш да му буйнеш от топлото. Шо корист имам јас от твојот тапс, Билю? Тако знаеш шо? Ние и без тоа со години се трчкаме и никако не можеме да се погодиме за оној твој плац. Сега му е мајката, Илю. Ај, продај ми го за 50 000, а? Колку пат сагаш да ти кажам, от тај плац не е за продавање. Там мислам да градам къща на синовето, шо значи Ванчо! Не е за продажба. Парте не ме интересират, ќе градам къща. Дай две дупли, Ванчо. Дърче. Сто бона давам, Илю. Брат Петре чине най-малко 250, ама ти кажах ми за толку не го давам. Шо значи не е за продажба. Ясен ли сум или не знам? Ај да видиме. Ај да видиме. Гледай, Илю. Види сега, шо и да излечеш, добиваш. Ако, шо се таков комар, не ли ти е познат? Како бе? Епе таков. Ако се фатиш за крапот, ва, ако излечеш по-голема карта, добиваш 200 аероплани и 5 метри дрва. А ако излечеш по-мала карта, тогаш добиваш 150 000 ило и 5 метри дрва. А? Вена. Влачам. Само да знаеш, оти и самиот се залетав и ти дадов премногу. Ај би, Илјо, изасни се додека не сум се попишманил. Слушай бе, копиле врашко. Колку пати сакаш да ти кажам, оти за ништо на свето не го давам тај плац. Там мислам да градам кашта с помош на синови. А ти, кажу ви, даваш назаем или не даваш? 20 ледарки имам кубик дърва. За плацот и 10 пати повече. Без! Стап! Само ме влечкаш за нос, а пиеш на моя сметка. Не си човек, бе! Ванчо, дай една дупла за тази желато на врешко, шо цел ден дърдора за кражби. Ти, американец, нем тъшак да си играеш с мене. Илю, ай разкажи ми, как му го сече вуишто на врешко? Чуя ли? Шо, да не те сърба и другото, а? Не се играйте шак с мене, чуя ли? Айде, сакам да чувам как тече цялата работа. Я! Врешках ми помогна. Шо бе, шо? Айде! Е, Дино! Дино! Шо бе, шо Дино бе, тай луд е, бе? Айде, бе, айде, нема цял работа. Чесно, чесно, я си го карти са. Айде ти, Илю, стануй. Гиргиш, кой ке представлява мървеният доктор Лямо Лямо? Я. Мървено ке биде Дино. Дино е видно място мървено. Ти как кажеш, Гиргиш? А Дидаро Петро ке биде спрасно. Ајде, кој ти пиде? Ба, нали ми глад пече сето? А Ванчо и Келнаркът ќе биде народоа го има. А ти, Георгиш? Јас ќе бидам въздух. Ајде, почнуваме! Кој мислеше от имаката до тук ке ма донесе? На държавна работа да се фатам, бишки да клатам, бишкарници да чистам, бишкар да бидам. Ама шо да правам? Бай есен е птен го кашках. Ни пораза можам с шо да си го платам, а и на сино у Загреб пари треба да пратам. Смърдело, не смърдело, търпене во бай. А бай не ме до приказки. Браво! Браво, баиньо, браво! Шо браво? Шо браво, ко пам изде таа гнида? Те, пиян съм добегал на работа. Те, бишките ке съм ги разпал, те с бишките съм спял, за е месец, брати, сладки ми студия и он и бишкарската работа. Ванчо, шише за Баилю. Ти гледам, пън си спари. А шо,
Да не сакаш нещо на заема? А, е. Немам, Ильо, беги по-далеко от мене, немам. Бегам. Вечер ми доваѓа сино от студиране, а не имам дърва. Помислях, ако не можеме на... с топли ядения да го пречекаме, дето бърм топличко да биде. Да немаш дома така некои стар вирам плет? Немам, Ильо, немам, беги по-далеко от мене с тази работа. Ай, Ильо! А, жена ми. Как пиеница! Помори мене! Помори майка, помори мене! Здраво живо, жена, отде ти тук? Абре, пиеница, бре! Амори, майкичка, мори. Жена, шо викаш да не умрел не? Станови, Георгеш. Дек си ти, бе? Yeah. Дек си ти, бе? Суиште, суиште, сано. Абе, ти къща имаш ли, бе? А? Ти жена имаш ли, бе? Ти деца имаш ли, бе? Не вик толкова, бре, поти. Да не викам ли? Защо да не викам, бе, на дие кьопет? Защо да не викам, бе, Господа, те викне, шо по-скоро? Дек ти се дървата да се стоплям, бе, а? Дек те е проседико да се нагледам, бе! Ой да видиш, дек те е дзид от къща! 2 метра снег има на кирмиите! Пампоро само шо не паднал, а он защо викаш? Ехо, лъс магаре, огни да ти изгоре! Сърце да ти яда, сърце да ти изеде, ще краста да ти изеде! О, мой брехечко, мой! Шо съм аз виновен, мори, годините излезе лошо? А, годините, а? За каква година говориш, бе, въците да те яд? Отиваш арма за друто свет, бе, а? Защо не се зафана за държавна работа? Тук е 20 фана на работа и шо направи магла джон да те нема и лас магари и най-лазо! Краса да ти аз сакам сам да си работам шо? На своята нивичка. Омри, ма. Сво овчичка да си мозам, сво сирненце справам. Май. Не давам масло да ми добавят за 10 лидарки. Мале, мори, майкичко, шо чуях сега, шо тай мой ойнаджия кажа сега, оф, аман за мън, место не ме пайка. Не си го давал маслото за 10 лидарки, а? Еми тогай, яй си агул тук за те! Яди! Яди сърце да те яде! Яди огън да те изгоре, да те изгодаш! Добиваме телеграма. От Зоранчо га пощува явуват и вечер ке дойде в 8. Дай, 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 дай. А така де? А така де? Така, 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 така ти трябваше колтераше два найде. А сега не видам. Защо плачеш, жена? Да. Я ги питаме приятелите мъжки ни позаймат. Или до замърния брат Кристиано Нярен човек. Шо? Мож сакаш да крадам, а? Бег от мене, бе! Бег от мене, не ми зле ми пред очи ноги, да ти изгора, да ти изгора, ще сърце да не изгора, да ти изгора. Еве, жено бе. Еве, жено бе, от така бе, жено. Я ги ни позайме некои... Неко динар, че бе казал Ранчо. И парички, парички, очите да ти покрият. Абе, ти да не си бърлив, бе! Кой ке ти даде тебе на заем, бе? Заем душите да тя изеде, а? И ти си ми некой домакин! Дома куче да връш на стола, а он за заем е сунува! Шо да правил? Оди, удави се в слота река, защо си жив, бе? Първо бегаш от работа! Не си го даваш маслото за 10 лидарки! Еми тогай, яй си и гойтата шанци! Яде сърце да ти... Мама ти, мама, ема! Са си готова, стой, не беги! Са като докусурам, мама ти да ема! Проклето, бронкало! Са, кукувчова дупко, арлък да се найдеш, ке те найдам и ке те докусурам! Душта ке те извадам, душта те ратизам, да се кусуритам! Тему не им, бръмнико! Бръмкало, само едно знаеш, това знаеш! След това път, това бръм, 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 бръм! Бръмник, мама ти дай вам дек си! Ило, смири се ми, Ило. Ило. Ай, смири се. Ше, Георгиш. А, каже. Колко е санато? 8. 8. Не може да биде, бе, ти варка санато. А, Ило. У Америка купан. Ама 8 трябва да втаса автобузове. Сега, ай, ай стани да се изпием ракията, автобуз още не е дойдел. Кой зна дали общо и ке стигне, не ли гледаш, що ти с денове върне снег? Да, бе, това е ясно, с денове върне снег. Абе, кой зна, е, сите пътища заменени, аз с денове седам тука, около тая печка.
И не е рей снег тасал. Тай снег не пати, што цел свет ќе узаве. Таков снег е немало ж од време... Гиргиш бе, джамо озаледат. Ей, как е в тази рейсо, шо мислеш да не ми избега пред носове? Айде, не говори нищо празно така. Па не гледаш, а ти автобусо не е дойдел. Па ќе го чуваш, ако нищо друго. Ай, ай стани сега да се изпиеме ракия. Стани ли, Идо? Идо. Кой ке я плате щетта? Съзнай! Яс ке я плате. Илюме, абай с нами се. Айде, мали, свой това плаче, не плаче. Ай, чето, шак ти беше купа, синче, да не ме спина, чето. Еми, и така и така, мали. Айде, дома ти се стопи, айде. Ай, ке се стопи. Чето, златни, рай, гляди, чето, златни, рай, гляди, чето, чето, чето. Защо се жива, златна жива, бега на такой полный разживлет, да не си смотри, бег. Как си се стари, а? Здраво, стари. Айде, стане миксиони. Тек са куфърто. Тук са куфърто. Чей са, я... Пардон. Са. Лека, айде, че обе, смотри. Куфърто. Не, не. Не можеш, дошло, ще куфърто. Куфърто, дека. Айде, тук, айде, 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 извинувајте, че... Айд, алчо!